банана си няма да вкарваш. Пази си от такива комплименти. Понякога не знаеш как да реагираш на комплимент. Да му дадеш шамар или да го целунеш. Например, такъв тип комплименти. О, толкова си естествена. Означава, че кога ще се гримираш, така ли ще ходиш навън? Или от сорта, тази рокля, много е интересна. Това означава, че старомодна ли, ужасно изглеждам ли, надебеляла ли съм в нея. Какво би било, ако казвам, примерно, знаеш, леле, какъв хубав банан, но аз обичам твоя малък размер. Комплимент, нали, че обичам твоя малък размер. Как ще се почувстваш? Така че преди да кажеш нещо на своята жена, помисли. Дали това ще я зарадва или ти нещо искаш така да го вкарваш, но ако ти вкарваш такъв комплимент, банана си няма да вкарваш. Комплиментката винаги работи, жени, много си умна. Повечето от нас ние знаем, че сме красиви, но рядко нас ни казва, че ние сме умни. Така че може да я кажеш, много си умна. И ти заслужаваш един уникален подарък и преживяване, защото ние жени, честно казано, не обичам думи. Ние обичаме действия. Действия. И ако вие правите действия и ни подарявате истински преживяване, като GiftTube, ще измисли правилния подарък за вас. Имате по-голям шанс, че вашия малък бананче ще намери своето топло и уютно влажно място вкъщи вечерта.